Снимай. Не искам да ме снимате. Или ме снимайте, или ме оставете на мира. Айзентур гледал ли си? Познат, който да търси човек. Еми да, главно дизайн или нещо от този сорт. Аз ходих на зигзаг до под ли се, ти чуваш ли се? Какви пари предлагате? Това беше единственото съкъл, което като отида, като го облека, ръкайте ми не ми стигаха така до тук, до средата на ръките. Питам, това са кой с къси ръкави? Не е така модерно. Ти си виновен, че се почна. Това е моя... О, не. Това бе третото и последно видео. You learn in the middle. Няма се пригодя, аз искам да стана така. Оф, Влади, не мога. Този няма да мога да правя така и така. Слушай, бе. Не мога, Влади, не съм такъв човек. По-специално се носи жени се. Влади, беше Идвате на интервю без вашите документи. Еми да, ако съм красив. Вкъщи си. Тоест... Екстра. Можеш ли да го кажеш между другото? Здраве. Защо изпрати точно нашата фирма? Аз не сте снимам и сте тормози. Аз пък затова наваксвам и за него. Да. Търче да кажа, че много секретарка. Влади, дай да го заснемем вече, стига глупост. Това снимаш ли в момента? Не. Верно ли бе? Влади, извикаме да го снимем. Това е супер.